майката, следи го тикай то камион, дева, майка ти дева и паразита ти дева, следи го тикай, да тева, мисира да тева, умрял. И бах, твоята майка и загубеняка ти е бах. Къв е това? Гледай го. Да не взима вчера книжка, мама ти дева и буклук дева, то лут ли е това? Гледай го, гледай го. Пиян ли е? Какъв е той откачалник? От Испания идва. Той ако идвал така от Испания, сигурно 16 дена е пътувал. Теба, мама ви деба и... Гледай го, гледай го. Боже мили Господи. Карай го то куторник, мама ти дева и буклук дева. Карай го то куторник дева, майка ти дева, бе. Карай го то куторник, бе. От Испания дошъл, от на майка си от путката. Той 16 дена пътува от Испания до тук. Бах ти, обрелия хуй!